Здравейте, уважаеми зрители! Имам изключително удоволствие да ви представим българка на годината, госпожа Снежана Симеонова, директорка на Царевродската гимназия Свети Свети Кирил и Методий. Добре вече, добре ни дошли. Честитки за наградата, най-напред. Благодаря. Това е значително признание не само на гимназията и на вас, но и на нашия град. За втори пореден път наградата българка на годината. Какво представлява това признание за вас, госпожа Симеонова? Аз още изпитвам силни емоции. Радвам се, че хората оценяват нашия труд и нашата дейност. Хората. Не само хората, от нашите събратия от Република България, но и най-висшите държавни институции. На конкурса на Държавната агенция пристигнаха 15 номинации от всички страни на света. Аз дори не знаех дни преди връчването на наградите, дори и не знаех, че са ме номинирали сътрудници и организации, с които сме участвали в проекти или сме вършили нещо полезно от нашата дейност. Зарадваме това признание, особено, че жирият е в състав на най-известните изявени хора в културата, директори на Столична библиотека, на Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методий, на Националното радио и много други. И аз от сърце им благодаря. И това за нас е голямо признание. Това е голяма награда и за самата гимназия, за самите ученици. Трябва да се всички гордеем с това, нали? Аз се надявам, че имам повод всички да се гордеем. Особено се радвам името на нашето малко, уютно, красиво градче, че се пронася навсякъде по планетата по признание, по награди и бих се радвала това постоянно да се случва. Ето и наградата е тук пред нас. Да. И тази, и има още други награди. И благодарна съм на държавата майка, която и в тези трудни моменти, които се намира, в моменти на криза, все пак мисли за своите сънародници навсякъде по света. И успя да проведе церемонията по връчване на наградите. Беше много тържествено, много официално. Наградите ни връчи кмета на София, госпожа Фандъкова. Имаше прекрасна програма и представиха всичките номинирани българки, наистина от целия свят. Аз и другата българка на годината, която е от Чикаго, защото ние делим двете първо место. Имахме повече време да представим дейността, с която се занимаваме. Изненадах се. Беше пълна залата. Имаше много гости, университетски преподаватели и други видни дейци. И радвам се, че имах възможността да представя нашето прекрасно училище, нашите прекрасни ученици и това наше малко място, което всеки от нас носи някъде дълбоко в сърцето си. Това не е единствената награда, нали, за гимназията. Има много признания, много дипломи, награди, да. Грамоти. Да, наистина. С кои най-много се гордеете? Аз исках да допълня. Особено се радвам, че на церемонията присъстваше представител на Сръбското посолство в България, който също от сърце ни честити наградата. И това за нас означава много, защото все пак сме българи в друга страна. Значи дават легитимност на нашата дейност и признание. И аз много им благодаря. Ако двете държави, страната майка и страната, в която живеем, намериха време за тази церемония и да отделят време за нас,
щях още повече да се радвам, ако имаше присъствие и на местни институции, но за съжаление нямаше. Мога да кажа свободно, че нашата гимназия, Царибродската Димитроградската гимназия, е мост на сътрудничеството между двете страни. Така, понеже и в гимназията се провежда обучение на български език, тя е тук на самата граница. Да. Наистина, постигнахме едно равновесие. Имаме 8 български и 8 сръбски паралелки. Може би това е най-идеалното към момента. Освен че тачим нашата идентичност и съхраняваме нашата култура, се стараем да подкрепяме или да организираме мероприятия, които представят и други култури, естествено сръбската, френската. Ето тези дни ще организираме изложба. Знаете, че този месец е посветен на дните на франкофонията, за френската култура. Имаме възможност да организираме и да представим изложба Дните на руската култура, и смятам, че това е истинският път. Инак гордея се с това, което постигнахме като колектив, с волята и енергията на преподавателите да участват в много проекти, и радвам се, че името на гимназията е навсякъде позитивно или се знае по резултати. Независимо дали става въпрос за Белград, защото сме работили с най-голямите неправителствени организации, аз мога да ги изброя. Всяка година имаме по 1-2 проекта. Миналата година бяхме едно единствено училище, ние и музикалното училище от Ниш, които участваха в трансграничен проект по първа покана на ИПА, програмата България-Сърбия. И това беше един опит за нас и създаде много приятелски връзки и отношения, които установихме с училището партньор от Сливница, което също се нарича, или наименованието му е Свети Свети Кирил и Методи. Дори направихме още 2 проекта, които на този етап не са приети, но кой знае за бъдещето. Въпросът беше за наградите, които още получите. С кои награди се най-много гордеете? Има ги много. Всяка награда ни е важна. Всяка награда е вид признание за нашата дейност. Радвам се, защото смятам, че от нашата дейност полза има цялото малцинство, българите в Цариброд и в Сърбия. Смятам, че и двете държави имат полза от развитие на добросъседски отношения, и радвам се, че и 120 годишния юбилей дочакахме така горди, с възстановено образование след почти половин век пауза. И наистина търсили сме всичко, което е в рамките на закона. Имахме трудности, имаме ги все още, но вървим крачка по крачка напред, заедно с нашите ученици, с родителите, които подкрепят дейността ни, и естествено с екипът преподаватели, които влагат огромна воля, енергия и време за подготовките, които са много по-продължителни от тези, за които се подготвят, когато преподават на сръбски език. Защото вие знаете, че нямаме учебници на български език по програмите на Република Сърбия. Надявам се, че един ден ще ги има, за да ни бъде по-лесно. Но не се предаваме. Узнахме, че е добро сътрудничеството с България, с институциите и Министерството от България. Какво е сътрудничеството тук в Сърбия? С Националния съвет на българското малцинство, с местната власт, местно самоуправление, въобще с институциите от тази страна на границата? Допреди... Оказва ли се достатъчно помощ? Мога да кажа, че идването на промените
и на този настоящия кмет, той ни подаде ръка, по-точно той прие нашата ръка за сътрудничество и не мога да се оплача. Доколкото възможностите им позволяват, подкрепят, но с предишния не беше така. Просто всяка наша подадена ръка остана във въздуха. Националният съвет оказва достатъчна помощ. Това е ролята на съвета, нали? Образованието, информирането, служебната употреба на български език. Ми не знам какво значи достатъчна. Ние сме се обръщали към Националния съвет, когато учителите направихме анализ на учебниците от България, защото закона позволява такава възможност поради липса на учебници на български по програмите на Република Сърбия. Тогава изпратихме молба до Националния съвет, по-точно искахме съгласие от тях, което получихме, и след което изпратихме нашето искане до Министерството и съответно получихме разрешение. И сега друг е въпроса, колко ни вършат работа тези учебници, в смисъл не съвпадат програмите. Има много разминавания, но ние работихме и без никакви, пък и тези ни вършат някаква работа. Все пак има полза. Не е решение, нали, някой друг трябва да си свърши работата. Когато споменавам трудности, с особени трудности се срещаме, когато получаваме признания, винаги последва някакво наказание. И последват едни, според мен, излишни наказания. Много засилен контрол. Инспекции. Когато казвам това, не мисля нищо лошо, че инспекторите трябва да си вършат своята работа. Но имам предвид това, че тези прегледи, особено от нашата инспекторка общинската, продължават дни и дни. И просто много, много време ни отнема това. Просто след всяка една награда е засилен контрол. И така, когато ми връчваха това голямо признание на 8 март, това е най-голямото ми признание и награда на женския празник. Знаех си, че няма и седмица да мине и ние ще имаме инспекция. И така и беше. Ето сега една тема узнах преди да заснеме този разговор. Знаем всички, че едно хубаво начинание се реализира в гимназията. Това е въвеждане на униформи, нали така? Да. Как е прието най-напред сред децата, учениците, преподавателите? А след това ще кажем за една неприятна информация. Да, те са част от живота ни. Мнозинството приемаха така хубаво, добре тази новина. Намерихме подкрепа навсякъде и всичките органи, училищни органи, имат такова решение и заключение да носят униформи учениците. Идеята не е нова при нас. Още преди 2-3 години пак бяхме започнали да работим върху темата. Униформите бяха и преди години, когато и аз бях ученик. Да. Но сега в нов смисъл. Не такива, да. Просто тогава правихме анкети и учениците избираха в анкети какъв цвят ще бъде униформата, каква риза, как ще изглежда, и те са повече значи към сегашният момент. Според тяхните желания, не знам под какви влияния, нали, но харесаха така униформата да се състои от бяла риза, за момичетата червена вратовръзка, за момчетата тъмносиня, а работните блузи да бъдат тъмносини. И така с удоволствие
искаха, т.е. тогава правихме ние и модно ревю и те избираха, нали, да бъде по-къса блузата или по-дълга или по-широка и просто беше много приятно да работим върху темата, но група родители, малък брой, бяха влиятелни на високи функции, водеше ги инспекторката, тя беше родител, дойдоха и казаха, ние сме против. И тогава всеки от тях даде различно предложение. Дори ни обвиниха, че сме гледали испански серии, пък по тяхен модел, сега към момента пък обвиненията са, че турски сериали някакви сме гледали. Аз им казах, вкъщи не се гледат тия серии, просто нямаме време. А предполагам, че децата учат най-много семейната среда и ако някой ги гледа, обикновено и майките гледат или бабите. Така че, но дори пък и в някакъв сериал да са харесали, аз не мога да се меся в вкусовете на учениците. Тогава имахме много-много поважни задачи, борихме се за статута на училището. Както да оцелее, имаше нов закон и трябваше да се вземе решение дали то да бъде гимназия или смесено училище, каквото сме ние, което дава шанс да запишем повече паралелки. Към момента имаме два профила, гимназия и туризъм и действително, благодарение на тези наши усилия, имаме 16 паралелки. Ако бяха издействали неколцина поборници на чистата гимназия, ако бяха успяли да се изборят статута да е чиста гимназия, ние щяхме да имаме 8 паралелки. А това означава училището, което сега работим с настоящия статут, дава възможност на повече колеги да имат повече часове, на учениците, на по-голям брой ученици да останат в семейната среда, в семейството, докато учат средното образование, което е много важно за самото развитие на децата ни, защото никой не може да им подсигури условия, както това може да направи семейството. А особено пък и имайки предвид някои негативни предизвикателства, младите са в развитие, неопитни са, могат да попаднат в някакви неприятни ситуации. Естествено, шанса да се случи това е много по-голям, ако детето от 15 годишна възраст се намери само голямия град, отколкото да бъде тук, защото това наше малко градче дава пълна свобода на децата. Ние всички се познаваме. Те могат спокойно от малки да излизат, да играят навън и родителите да бъдат спокойни. Нали? Защото горе-долу знаят къде, в какви среди се движат и това е много важно. Трябва да се знае, че гимназията и останалите образователни институции в града дават много успешни деца, особено гимназията, някои от които са и наши сътрудници тук в Радио Телевизия Царево. Много има да ги споменем и тях. Те са всъщност нашето бъдеще. Ами вижте, на тази тема може много да говорим. Децата са нашата гордост. И някъде с колектива много пъти разговаряхме на темата как да върнем възпитателната роля на училището. Защото постоянно слушаме приказки гимназията беше някой. Била е и днес е. И то в тези условия и обстоятелства, с настоящите закони, които дават голями права на учениците, няма нищо лошо от те да имат права. Но трябва повече да се говори и за отговорностите. Когато става въпрос за отговорностите,
искам да кажа, че, но тоя път изнасям мое лично мнение, понеже наскоро имахме форум и темата бе сигурността на младите, на нашите деца. И чувах най-различни коментари, че са невиновни кафетата, работното време на заведенията, на магазините, училището, полицията. Значи, ние не сме готови да погледнем на нещата в очите. Ние бягаме от някои неща. Основната е ролята на семейството. Аз не съм имала проблеми с моите деца и не ме е интересувало до кога, кое заведение или магазин работи. Когато казвам това, деца са деца, сега моите са пълнолетни, вече са извървяли този път, сега както ги учи акъла, така да се държат. Но искам да кажа, че когато обвиняваме други и ние се поставяме постоянно в ролята на жертва, ние, добре, ще плачем, някой може би и да ни разбере, но често пъти казваме оправдания, т.е. търсим за себе оправдания, които добре звучат. Но дали нещата са така? Родителите, когато казвам родителите, нямам предвид мнозинството, но някои родители не могат да намерят общ език с децата си. Някои нямат време, някои се сблъскват с факта детето да дойде от училище, заключва се в стаята и сяда зад компютъра. И не можеш, не го изкараш при теб в стаята да проведеш един разговор. И какво добро има там? Има добри неща, но за съжаление, когато им затрябва някоя информация, нещо полезно за тях, те идват и ни питат къде да намерят. Повечето случаи са на Фейсбук. Фейсбук не е нищо лошо. Нали? Хората се свързват, общуват. Но всичко трябва да се прави с мярка. Ако едно дете в развитие прекарва 10 часа пред компютъра, че то се лишава от физическо движение, лишава се от нормален начин на живот за едно младо същество, за което което организма търси от него. И се срещаме днес с агресия. Не поставяме въпроса, че от тези импулси, които идват, не знам колко специалистите ще кажат в минута, които вършат атака на младото създание на детето, ами те го изнервят. Постоянно говорим за агресия, при нас не мога да говоря за тая тема. Наистина вярвам в нашите деца и в сравнение с другите среди имаме толеранция, можем да се разберем и честно да ви кажа, с учениците не бихме имали никога, никакъв проблем за никаква тема. Ако понякога не стоят за тях родители, които ги оправдават и когато не трябва, които знаят да им въздействат и така да ни връзват ръцете, ние да не можем да реагираме. Понякои, ето сега имах случай с униформите, те тръгнаха толкова щастливи, красиви са, с тия бели ризи, млади, хубави, чисти. Какъв е проблема с униформите? Ето, знахме нещо. Кажете го откровено в предаването с вас. Да, ще кажа. Аз говоря откровено, не ме е страх. Винаги изнасям свободно моето мнение и няма от какво да се страхувам. Фактите са си факти. Пред тях и боговете мълчат. Но исках да кажа, започнаха някои да не идват в униформа. Когато ги питаме защо, дори имах случай наскоро ученик да ми поиска закон и член, който го задължава да носи униформата. Ами, извинете, моите деца вкъщи, аз ги насочвам да уважават правилата. Независимо в коя институция се намират. Ако са в черква, да се кръстят. Ако са в училище, да уважават институциите. Директор, учител, учителски съвет, настоятелство, родителски съвет,
ученически парламент. Хубавото е тук за униформите, че ученическия парламент подкрепи идеята. Това ни е най-важната подкрепа. Но какво се случва на практика сега? Естествено, че нашето хубаво градче, всичко се прощава, но не и успеха. Затова всяка наша награда, след всяка награда е последвало наказание. Какъв документ служебен пристигна? Исках само да кажа на това дете и на другите родители бих казала, да, няма член в закона, който задължава за униформите, но няма и член в закона, който ни забранява ние като екип, училището, да взимаме решения, които са полезни за развиващите се. Защото ние сме свършили всеки определено образование. Учили сме и педагогия, и педагогическа психология, и психология. И много добре ни е известно какво представлява този период, значи в средното училище, когато детето търси себе си под слънцето, когато в тези сурови условия сега в това наше нехуманно общество, не говоря за Царевруд, говоря изобщо, ние възрастните трябва да с много отговорност да поемем отговорността и да говорим с дела, не само с лекции, които вече са досадни на децата. Те не ги слушат, защото са атакувани с много информация, а и самите те си намират на интернет това, което ги интересува. Но защо сега, как мислите в едно средно училище, което не е задължително? Значи, те имат право на избор. Могат да отидат в училище, където правилата са други. Нито някой се закамва, нито някой ги гони. Но просто нашият колектив и всичките органи са взели решение учениците да носят униформи. И целият град им се радваше. Ние получавахме признания от цялата страна. Хората се обаждат. Браво! Вие може би сте чели, видяхте, че учениците се появиха на страниците на сръбската преса. Видяхте коментарите над 300-400, когато, айде да не рекламирам други сега медии, може би не тактично, когато излезе първата статия за униформите, над 300 коментари се появиха. 90%, над 90% от тях са положителни. Дори някои възкликваха браво на тези деца. Те дадоха урок на всички. Приканваха министъра да види това училище и че така и другите училища трябва да изглеждат. Дори имаше коментар, че на такива деца с такова ниво на отговорност трябва да се даде държавата да водят. Обаче какво става? Казвам, при нас успеха не се прощава. Може да е хубаво, но пък някои родители се занимават с това какво ние не смеем да работим. А какво право има детето им? Добре, когато моите деца вкъщи обидят някого или му говорят дръзко на тон или му направят щета, аз се извинявам или и ги накарам и тях. Говоря с тях, за да разберат, че и те трябва да направят това. Защо? За да изправят грешките си. Защото те са в развитие. Защото някоя следваща грешка може да бъде фатална за тях, не за другите. Така, каквото правим, на себе си го правим. Значи, ние можем да успеем с тази идея само с пълното разбиране и подкрепа на родителите. Но не можем да успеем при случай, а има ги, не са много, които казват, те нищо не ви могат. Сега ние сме образователно, възпитателно институция. Опитваме се на всеки един начин да бъдем полезни. Може би на този етап на развитието и самите деца и не осъзнават какво нещо велико са направили. Но наистина и негативното често пъти има
пое приемливо, щом тръгне един, па втори, па трети, значи да рушим стойностите. И без това е нарушена ценностната система. Значи, важно е ние какво отношение имаме към нещата. Каква е нашата ценностна система? Какво е нивото и съзнанието на родителите? Ако те разсъждават, че трябва да сътрудничат с нас, това е добре и за тях, и за нас. Тогава нямаме проблеми. Сядаме и ги решаваме. И имаме резултат. И всичко това за добро на нашите деца. Хубаво казано. Накратко сега искам да ви питам. Аз се отбягвам, да. Просто не ми се говори. Но все пак ще се върна, една хронология ще направя. Защо казвам, че всяка награда, след всяка награда, последва наказание? Какъв е този документ? Този документ, честно да ви кажа, и дори вчера една от голяма телевизия, когато се обадиха да направят пак и те да снимат учениците с униформите, аз отказах, защото вчера, а очаквахме да има неприятности, получихме, ето ще прочета, захтев за прикупляне обавещения основног явног тужилаштва у Пироту. Вече има обвинение срещу нас, по-точно основната прокуратурата от Пирот, не знам кой е писал, нали, против униформите, дали е анонимно, дали е някой, ще проверя. Просто сега се обаждах прокуратурата, но казаха, че имат много предмети и им трябва време да намерят. Предполагам, че днес ще разбера, много ми е интересно, дали някой е имал смелостта за тази хубава идея, която му пречи да сложи и името си, и фамилното име, и да ни залови в някакво нарушение, или е този някой анонимен. Но какъвто и да било, просто хората с възмущение гледат на такъв чин, защото наистина позитивните практики трябва да се подкрепят. Гимназията просто е помагала на всеки един начин да успее идеята, в смисъл да помогне на родителите, значи да се намери нещо евтино, да е хубаво, което се оказа много сложно. Защото малко има конфекции, защото малко хора работят това нещо. Просто родителският съвет в решението си, когато и заключението, когато направиха за униформите, ни не задължи, но поиска от гимназията ние да намерим, нали, фирма, която ще шие униформите. Едва намерихме, честно да ви кажа. Питахме тук, две-три работилници има, питахме по магазините дали може някой да поръча тези ризи родителите да си ги купуват. Оказа се, че са високи цените. И тогава намерихме, обърнах се към човека, който преди ни беше правил модели след анкетите, но за съжаление той закрил това ателие, шивашко ателие, и той ни доведе, човек, който аз никога през живота не съм видяла, пък него го помолихме, той да намери някой, който се занимава или конфекция за ризи, защото ние обиколихме по телефона, искам да кажа, два месеца. Повече от два месеца търсихме кой да шие тези ризи, да са на добра цена, да са хубави. И от Нови пазар до не знам какви градове се обаждахме и едва този човек намери някаква конфекция. И честно да ви кажа, самата цена говори, че те дори никаква печалба нямат. А колко е жалка нашата обстановка, значи тук ние знаем колко сме бедни и колко много родители
живеят без никакъв доход. И нашето желание бе да помогнем кмета, заместник кмета на общината топло подкрепиха идеята. Дори кмета каза в едно от вашите предавания, че е една хубава инициативата и имах тяхното обещание да помогна. Дори някои медии отразиха, че родителите, които имат пари, сами са си платили, за другите платила общината. Не, те просто, моите думи бяха, че сме отправили молба и убедени сме, че ще ни помогнат. И те помогнаха, колкото беше по силите, обърнаха се към социални грижи и по списъка там 21 ученик, които приемат помощи, за тях преведоха средства. Още някои спонзори намерихме и така това, което са събрали учениците с 100 000 динара, което даде общината и донатор, значи половина общината, половина донатор, ние и половината не сме ги платили. Много от дечицата са получили безплатни униформи и знам, че им се радват. И много от тях са щастливи, защото нямат пари за маркови дрехи, а пък дечицата, които имат, да не се притесняват, винаги има място къде да се покажат, нали? Ние се знаем кои сме бедни, кои сме богати, но нашето желание беше да изпъкнат те като личности, с тяхните идеи, да ги насочваме да творят, да им отваряме врати, да успяват, да им помагаме, а всичките да се чувстват добре. И да не личат толкова разликите. Естествено, малкият град не може да се скрие, нали, кой е богат и кой е беден, но аз имам други представи за богатството. За мен то е тук и тук, а не в това какви дрехи имам. Дали те са маркови или... Нали? Така, полицията и двата хората си вършат своята работа. Значи потърсиха да съберем информации как е проведена процедурата. Значи няма нищо спорно. Ние не виждаме, защото гимназията не е провеждала значи търгове, не се занимавала с тия неща. Родителите, които са имали възможност и желание, са се заплащали като физически лица, като децата са събирали пари, предавали на класните, те значи платили на човека, който е шил униформите, т.е. на фирмата. И ние не виждаме никакво нарушение сега, понеже сме в постоянно напрежение и стрес, защото много имаме проверки, работим без учебници, в паузите между съдебни дела и проверки от инспекции, превеждаме уроците. И какво да ви кажа, може би да сме допуснали някаква грешка, то служебните органи ще си кажат думата. Проблемът ще се реши, но хубаво казахте, че нашето богатство са децата. Богатството е в памета, богатството е сърцето. И накратко, за края на предаването, визията на гимназията, следващи пред, ако може. С няколко изречения и да приключи предаването. Понеже въпросите, които ми зададохте преди този въпрос, предизвикаха в мен някакви смесени чувства и тъй като говорим толкова искрено това предаване, ако ми позволите, бих искала да допълня моите думи от преди малко и да направя една кратка хронология. Защо казвам, че след всеки успех е последвало наказание? И това нещо аз не доживявам като наказание за нашия успех, защото сложно и тежко, и всяка промяна е тежка, но ние успяхме. Сега дали ще успеем по-нататък, зависи от родителите. Но искам да кажа, ако се върнем 2009-та, бяхме толкова щастливи. След половин век върнахме достоинството на майчиния ни език. Е наистина. Няма образование на майчин език в детската градина, както е реда, няма го в основното училище. Там никой
не се определят да учи странно, а при нас се определят, говорим за същите деца. Но не знам, един ден може би ще тръгне и при тях образованието на майчин език. Но това ни е основна трудност при записването. Но ние получавахме критики. Но както и да е, критиките са си нещо нормално понякога и те са полезни. Какви критики? Защо сме тръгнали от средното училище? Ами доскоро тръгвахме от висшето. И децата ни за първ път учиха всичко на майчиния си език, когато се записваха да следват. И често пъти им беше тежко, защото все пак и когато се запишат да следват, независимо и в страната, в която живеят, и българите от България, срещат се с нови термини. А пък на език, който са учили 2 часа седмично, трудностите са още по-голями. Но не е пък и никакъв бал, какъвто го някои представят. Просто младите бързо учат език. Но защо пък ние, българите, да си нямаме образование на свой език? Значи с колектива гледаме в една посока, когато става въпрос за каузата за възстановяване на образованието на майчин език. Много се радвам за това. 2009-та, когато тържествено открихме образованието на български език, когато дойдоха представители на българското посолство от Белград, на консулството, на Държавната агенция, на Фондация Българска памет. Дойдоха много видни представители. Открихме изложбата България, държавата на духа, чието копие ни е дарение от Фондация Българска памет и украсява хола на нашето училище, за което благодаря. Кмета на Цариброд го нямаше. Това много ни разочарова, но пък и нищо необичайно за нас тук. Ние не се уважаваме достатъчно. Ако се върна към церемонията, неприсъствието на местни медии е знак на липса на самоуважение. Ние не се уважаваме нашите хора, нашите резултати. Какво се случи 2009-та? Преди това имахме практически блокади на работата на училището, нямахме настоятелство и тъй нататък, когато се борихме за статута на училището. Обвиняваха ни, че закриваме гимназията, че рушим традициите и тъй нататък, съвсем неоснователни, паушални някакви оценки. Дори тогавашния национален съвет ме обвини, че аз унищожавам български в гимназията. И това заключение изпратиха във всички институции, министерства, и общински, и републикански, и търсеха от министъра на просветата да ме смени, да намери начин и един вид да ме прогонят от средата, в която живея, защото съм вредна. Това не е интелигентно, защото Националният съвет трябва да се занимава с това какво той е свършил за малцинството. В съответствие със своите компетенции. Сегашния национален съвет не сме имали такъв опит, но 2-3 пъти сме се обръщали към тях, затова не мога да давам мнение, не знам ни кога се срещат или се не срещат, действително не знам. И сигурно, винаги трябва повече да се работи. Но 2009-та тази за нас важна дата започна от една страна с тържество, от друга страна със съдебни дела, които вече намираха съюзници и в колектива. И какво търсят в тия съдебни дела? Търсят нещо, което не съществува. Тоест, някой си търси 100% работна заплата, при положение, че е получил всичките часове, с които разполага училището и тъй нататък. И всяка година, от тогава до днес, 12 съдебни дела. Така че, когато нямаме инспекция, аз съм съда, пред нова година 4 съдебни дела. Всички се готвят за нова година, аз съм съдилището. Защо? Не знам. Най-голямия куриоз бе, когато миналата година пристигнаха 2 различни присъди от един и същи съд, апелативния съд в Ниш, за една и съща, т.е. идентична правна ситуация.
Коя е истинската присъда? Къде е съдебната практика? Нали знаем въз основа на какво се съди? Въз основа на закона и съдебната практика. На кое да вярваме? Написах оплакване до председателя на апелативния съд в Ниш, като поисках инспекция да се направи и да видим коя присъда е истинска, кой е пристрастен, кой не е. Но също така изпратих писмо и уведомление до министъра на правосъдието преди нова година. Пристигна отговор от председателя на апелативния съд, в който не смея да се изказвам, не се кача с правосъдието, да не пострадам, но отговора гласеше горе-долу, че съдиите са независими и по съдийско убеждение могат да донасят присъди. След това получих отговор от министра, че те търсят от председателя на апелативния съд отговор. Ние изпратихме това, което ние сме получили, сега чакам отговор. Естествено, обърнах се и към Конституционния съд. Така, след като водихме дечицата от българските паралелки на тези прекрасни семинари във Варна, имахме моралното задължение да намерим нещо допълнително за националната история и култура, защото по програмите на Република Сърбия нищо не учат от националната история и култура. Просто се завърнаха децата щастливи, видяха много хубави неща, много хубави са семинарите. Има дори включена екскурзия, дори гледаха звук и светлина, условията бяха много приятни. И така ние щастливи се завърнахме и от тогава започват тези съдебни дела и съдебни дела. И наказания, дори ми едва инспекция, общинската инспекторка, доведе републиканска инспекторка, много неприятно се държа с мен тя, дори ме нарече националист и ме обвини, че върша дискриминация в училището, но аз си зададох въпроса. Ако толкова ученици от Пирот имаме и нито едно оплакване на родител, как ще аргументирате вашето твърдение? Беше много неприятно и да ви кажа, за 10-та година вече, откакто съм директор и никога не съм имала такова преживяване и толкова обиди от представител на държавен орган. Аз казах на инспекторката, че ще напиша и аз писмо, всички писаха до министъра на просветата писмо, оставаше моето, какво ли не писаха. И наистина го уведомих за това държание и действително тя ме обиди на национална основа без никакво основание и повод. Дори написа в протокола, че сме започнали образованието на български без съгласието на министъра и тъй нататък, и тъй нататък. Добре, ако всичко е така, аз трябваше да съм съда в затвора. Не знам къде. Но явно, когато пък написах възражение на протокола, който тя ни достави, отговора никой не разбра, защото тя ни изпраща още много инспекции от окръга. Инспекция по труда, не знам какви инспекции. Просто една си отиваше, друга идваше. И хората от Пирото, те съвсем нормално се държаха. Дойдат, проверят. Нали? Няма просто никой не може да се сърди на някого, че си върши работата. Аз в момента нищо лошо не искам да кажа нито за прокуратурата, нито за полицията. Те просто си вършат своята работа, защото някой е писал против идеята за униформите. Бих могла да говоря много, а никога не сме говорили на тая тема, но жалко е. Жалко е да работим в такива обстоятелства. Просто всички имат полза от нашата дейност. Ние развиваме добро сътрудничество. Затова ни подадоха ръка навсякъде. Ние работихме с най-голямите неправителствени организации. Аз мога да ги изброя. Най-голямите в Сърбия.
група 484, 5-6 проекта е работила с нас. Пиргос, 5-6 проекта. Милениум от Ниш, Астра, те идваха специално в нашето училище да направя семинар, което инак не практикуват, защото там се ходи в Белград на семинар. А това е знак на добро сътрудничество, което продължава няколко години. Участвали сме в проекти с почти всичките училища в окръга. Но и от другата страна на границата. Значи, ние искаме сътрудничество и диалог. И искаме да осъществим нашите права в законовите рамки. На никого не искаме да пречиме, никого да обиждаме и да подценяваме. И смятам, че успяваме на този път. Ето, чухме и много хубави неща, чухме и неприятности. Госпожа Симонова, желая ви успехи във вашата мисия, много успехи на учениците и на вашия колектив. Благодаря ви, но аз бих се радвала да не пристигат повече награди, защото имам желание като всеки нормален човек да отивам спокойно на работа и да имам повече време да се занимавам с това, което е основната ми дейност. Да видя как протича самата организация на часовете, да се обърнем малко към вътрешните, значи, и проблеми, и значи, към нашата дейност, това, в което е в описание на нашата дейност. Защото годините показаха кой какво върши. Всеки от нас е на оценяване. Аз бих се радвала дори родителите да се включат по-масово в нашата дейност, да участват в наши мероприятия. Не ги обвинявам. Те живеят, някои не си виждат и децата, някои не работят и се чудят как да изкарат някоя пара. Нали, просто темпото на живота стана такъв, че уж имаме от една страна много техника и много възможности, от друга страна все по-малко време. И за нашите деца, и за семействата. Така че не искам някой да приеме моите думи като обвинение. Най-лесно е да критикуваш. И при нас има хора, които работят и които критикуват. И онези, които преследват, онези, които работят и успяват. Благодаря ви, че бяхте гост в предаването с вас. Много успехи. Уважаеми зрители, с нас тази вечер беше Снежана Симонова, българка на годината, директорка на Царедворската гимназия и преподавателка по български език. Благодаря ви на вниманието и приятна вечер ви желая.